Здравейте, гледате парламентът на Фокус. В следващите минути ще ви покажем по-важните акценти от изминалата парламентарна седмица. В края на годината най-сетне майките на деца с увреждания си отдъхнаха. Исканията им най-сетне бяха изпълнени и вместо сълзи на лицата им се видяха усмивки. След месеци на преговори и протести, законът за личната помощ стана факт. Депутатите приеха окончателно документа, който влиза в сила от януари 2019. В него влязоха изцяло новите текстове, изготвени с участието на родителите. Дебатите в зала обаче не минаха мирно и спокойно. Скандал беляза дебатите при гласуването на закона за личната помощ. Колегите от БСП не се регистрираха вчера и днес, въпреки че обявиха, че при важни за тях закони те ще се регистрират. Аз искам да обясните какъв е политическия знак, който давате с отказа да се регистрират. Това, че госпожа Нинова е няма, не е за пръв път. Свикнали сме и без нейното присъствие. Тя идва тук само когато има някакъв скандал. Благодаря. Колеги, вие не разбрахте ли, че това мнозинство и това правителство си отива? Няма да получите регистрация от БСП. Няма да получите регистрация от БСП. Господин Свиленски, тези хора са важни за нас. Тези хора са важни за нас и ние за това сме внесли този закон. Майките на деца с увреждания се пребориха да има такъв закон след половин година протести. Искам да благодаря специално и на колегите от работната група. Ще им прочета имената, за да разберете, че те в продължение на месец и половина направиха възможно тези два закона да станат работещи закони. Ива, Светлана, Боряна, Мариета, уважаеми момичета и момчета, уважаеми колеги, бяхте страхотни, благодаря ви! Приемането на закон за личната помощ удовлетворява основното искане на протестиращите майки, поставено години наред в техните протести. Всички страни направиха своите компромиси, за да се стигне до този проект, който вие днес единодушно подкрепихте. Законът влиза в сила от 2019 година. Часовете, за които държавата ще плаща на асистентите, ще зависят от степента на увреждането, определена в ТЕЛК. Заплатата на личните асистенти ще е равна на минималната, а с годините е планирано тя да нараства. Това е изстрадан закон от едни смели жени, майките на деца с увреждания, които дадоха урок. Дадоха урок на българското общество, на гражданите на България, че една кауза, колкото и да е невъзможна, може да бъде успешна, ако е справедлива и ако човек вярва в нея. Закона за личната помощ за нас е закона за бъдещето на децата ни. Това означава, че децата ще ги има, когато нас ни няма, и това е нашата огромна борба и огромна кауза. Това е средството за оцеляване. След гласуването на закона, Майя Манолова почерпи с бомбони, а майките с топъл чай. Ден по-рано, в първия си работен ден за седмицата, народните представители приеха и новия закон за хората с увреждания. С него се разписва фирмите с до 100 работници да наемат поне един човек с увреждания, а тези с повече служители – двама души. При неизпълнение на квотата е заложена глоба от 30% от минималната работна заплата. Разпоредбите предвиждат от 1 януари 2021 година да се създаде и Държавна агенция за хората с увреждания. Пленарното време в първи работен ден на депутатите от тази седмица не стигна за приемането на всички разпоредби от закона и за това заседанието беше удължено. В края депутатите приеха изцяло новия закон в отговор на общественото настояване за реформа в социалната сфера. За първи път помощите ще са обвързани с линията на бедност. Само за тази месечна финансова подкрепа, която е диференцирана в 5 групи в бюджета на Министерството на труда и социалната политика за следващата година, са предвидени 426 милиона. Работните квоти се оказаха най-спорни за депутатите. За тяхното отпадане се обявиха от Националния фронт за спасение на България. Това предизвика спор в пленарната зала. Не мога да приема, че пак през механизма на санкциите, през механизма на налагането на задължителни квоти от една страна, от друга страна налагането на финансови санкции, колкото и да са незначителни, действително една трета от минимална работна заплата, ние трябва да налагаме спазването на закона по този начин на бизнеса в България. Квотите за хората с увреждания, наред с месечна финансова подкрепа, са сърцевината на този законопроект.
Алтернативните мерки, например, са предприятията, които, фирмите, които не могат да осигурят квоти за хора с увреждания, да изкупуват, например, продукция, произведена от хора с увреждания. Редното беше в този законопроект, в параграф 1 на допълнителните разпоредби, да се окажат какви са тези алтернативни мерки. Защото ние сега като законодатели определяме някаква възможност за алтернативност. Но даваме възможност тази алтернативност да я определя друг. Министерския съвет или който утвърждава правилника за прилагане на закона за хората с увреждане. Създава се и съвет за наблюдение, който ще гарантира защитата на правата на хората с увреждания. С приетия закон майките успяха да постигнат и още една своя цел – Националният съвет за хората с увреждания да се ръководи от вицепремиер. Това беше заложено и в първоначалния вариант на законопроекта, но след скандалното изказване на Валери Симеонов текстът беше променен. А майките се заканиха да преместят палатката пред Здравното министерство с цел реформа и в телковете. И този закон, който се прие днес, за съжаление, финансовата помощ е според телка. Това нещо ние не можахме да се преборим през цялото това време, няма индивидуална оценка на нуждите и на потребностите. И докато нещата зависят от телка му в тази форма, нещата няма да бъдат справедливи. То трябва да се почне от телк, ние почваме отзад напред малко, но все пак се надяваме, че това ще се случи. Затова сме пред Министерството на здравеопазването. Окончателното решение за преместването на палатковия лагер на майките ще бъде взето след като законът за личната помощ бъде гласуван в пленарната зала. Във връзка с замърсения въздух от последните дни от парламентарната трибуна премиерът Бойко Борисов се зарече да изпълни екологичните мерки, обещани от кабинета Орешарски. Министър-председателя дойде на петъчния парламентарен контрол, за да отговори на въпрос, отправен към него от опозицията. Той коментира и конфликта Русия-Украйна, като беше категоричен, че няма постъпила информация и искане за навлизане на военен кораб на Съединените щати в Черно море. Помня 2009 година, 2008, когато бях кмет, над София се виеше от Кремиковци дим с всички цветове на дъгата. Така че, ако тогава е мерен въздуха, не знам какъв е щял да бъде. Но, не искам да говоря за жълтия дим на азотно-торовия завод при Стара Загора, защото вие казвате за статистика в минало време. Но поемам ангажимент по време на мандата на БСП и ДПС. Всички мерки, които Министерството на екологията тогава е приело или е искало да въведе, да ги направя. По времето на премиера Орешарски, не си спомням кой беше тогава министър на екологията. Мандата на БСП. Така че, да ви успокоя, абсолютно всичко, каквото тогава като стратегия сте имали тези две години, ще бъде изпълнен. Колкото и да струва. Завземат се кораби и се арестуват моряци. Така че то не е някакъв случайен инцидент и въобще не мисля, че е случайен инцидент. И от двете страни. А имате ли информация за чужди кораби? Чужди кораби към момента. Знаете, че когато разрешаваме влизането на чужда военна техника, това става с решение на Министерски съвет. И когато видите такава точка, ще ми зададете този въпрос. Към момента нямаме. Но и аз като вас прочетох това, което се говори, че ще идват такива кораби. Към момента няма. Винаги съм считал, че Черно море трябва да бъде място за туризъм, място за газопроводи, фериботи. Влизането на кораби, влизането на толкова могъщ руски флот от другата страна, неминуваме ще доведе до голяма криза. Още повече, доколкото така знам, на територията на Черно море най-добрите туристически курорти са в България. Това пряко ще ни засегне. Така че положа всички усилия. Полагам, не искам публично да говоря какво съм сторил по темата с колегите в чужбина, в Украйна и така нататък. Надявам се да се вложи здрав разум. И една предизборна кампания или вътрешно политически проблеми в друга страна да не водят до ескалация в Черно море. Иначе, много прекрасна територия за водене на военни действия. Много прекрасна. Тук е сигурно 1% от брутния вътрешен продукт на Европа. Си реч нищо.
като заплаха и ако мислят, че ние не разгадаваме тези планове, грешат. Полагам огромни усилия и се надявам тук държавата и институциите в нея да бъдат много консолидирани. Обилни дъждове събориха част от оградата по границата ни с Турция. Това показаха снимки, публикувани в социалните мрежи от депутата на БСП Николай Цонков. Кадрите са заснети на 4 декември, а падналата ограда е на 12 км от Малко Търново, в местността Дълбок дол. Темата коментира бившия вицепремьер и настоящ народен представител Валери Симеонов в кулоарите на парламента, като категорично заяви, че държавата вече е започнала ремонта на падналата част. Депутатът от БСП Николай Цонков публикува снимки във Фейсбук, на които се вижда, че оградата на границата с Турция при Малко Търново е паднала. След сигнал на БСП прокуратурата е започнала разследване. Нека да сезират прокуратурата, всеки има право, нали, да подаде сигнал в случай, че смята, че има нарушение. Снимките ми са известни, известно ми е мястото. Може би е необходимо да се даде малко пояснение за какво става въпрос. Първо, снимките са истински. Един участък около 30-40 метра от оградата е отнесен. Участъка се казва Дълбок дол, южно от Сливарово. Това не е далеч от Вълчанов мост, който познава района. И самото наименование трябва да ви говоря, че става въпрос за Дълбок дол. Датата е 28 ноември, сряда, на 29-ти, фактически на 28-ти падна дъжда, на 29-ти става поражаването на тези 30-40 метра от оградата. Е нормално на същия... от един дъжд да падне оградата? Поражението. Кога ще ми разрешите да се завърши мисълта? Благодаря ви много. Същия ден може да направите една справка, да чукнете в интернет сайтовете, да видите какво е ставало в Одрин. Наводнението в Одрин. Може да видите кадри. За какво става въпрос? Дъжда се е сипал точно в този участък. Става въпрос за над 70 литра на квадратен метър. И това струпване и стичане на огромни количества вода е предизвикало повличане на чакъл, на дървета, събаряне на отнасяне на пътища, имаме и снимки за това, и съответно отнасяне на тази част от оградата. За съжаление, така ще бъде и занапред. От БСП имат съмнение за корупционни прояви на лица, заемащи висши държавни длъжности при строежа на оградата. И енергийният министър Теменужка Петкова беше изслушана в парламента. Повода е избора на стратегически инвеститор за изграждането на АЕЦ Белене. В тази връзка Петкова заяви, че правителството прави всичко необходимо, така че да намери най-добрия вариант за оползотворяване на активите, които притежаваме. Ние трябва да направим опит, така както и парламента взе решение, което смятам, че е максимално оптималното и най-доброто в тази ситуация, да се търси възможност за реализация на този проект на пазарен принцип, без държавата да се ангажира допълнително с държавни гаранции или с корпоративни гаранции или с сключване на дългосрочни договори за изкупуване на електрическата енергия от тази централа. Но анализите показват, че необходимост от нови базови мощности ще има не само за България след 2030 година. Такава необходимост ще има в целия регион. Защото прегледът, който беше направен за това какви мощности в региона ще излязат от употреба, така да се каже, от енергийната система, показва, че наистина ще е налице такава необходимост. И ако процедурата, която днес обсъждаме, приключи успешно и ако бъде избран стратегически инвеститор или инвеститори при тези условия, които ние сме поставили, аз смятам, че е добре да опитаме и да реализираме такъв един проект. Няколко важни промени за предстоящите избори до година минаха през правната комисия. Номерацията на партиите в бюлетината ще отпадне, а в секционните комисии ще има видеонаблюдение. Промените бяха внесени от ГЕРБ и Обединените патриоти. За гласуваха 14 депутати, 3 бяха против, а от ДПС подкрепиха машинното гласуване, но не и дистанционното електронно подаване на глас. Всеки, който твърди, че през 2018 е невъзможно да се създаде този вид софтуер в тази машина, просто живее в друг свят.
по отношение на машинното гласуване. Централната избирателна комисия обърнала внимание на вас, народните представители, за трудностите, свързани с организирането и произвеждането на машинно гласуване в така наречените специални секции. Местата за изтърпяване наказание на лишаване от свобода и за задържане, корабите плаващи под български флаг и други. Гласът да бъде отчетен точно, след което точно калкулиран в резултатите от изборите. При тези секции, при машинно гласуване, ние не можем да създадем тези гаранции. В кутията на Пандора, по наша преценка, основното, което има в последните години, първо е недоверие към, увеличаващо се недоверие към изборния процес и резултатите от него. За нас машинното или електронно гласуване повишава доверието в изборния процес, само до толкова, доколкото ще намали участието, субективното участие на секционните избирателни комисии. Ние смятаме, че това не е толкова скъпо, колкото се предвижда. Не е нужно да се наемат никакви машини, нито пък да се купуват. Нужно е да се направят в България. Без дебат в зала и с 146 гласа за, парламентът прекрати пълномощията на Ивайло Московски като народен представител след депозираната от него оставка на 30 ноември. Очаква се след нова година той да бъде назначен за вице-президент на Международната черноморска банка за търговия и развитие. Това бяха по-интересните и важни събития от работата на депутатите през изминалата седмица. Ще продължим да следим фокуса на всички по-интересни събития и да ви ги показваме в парламентът на Фокус.